Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и съм собственик на първата официално зависима медия в страната, ако не и в целия свят. По принцип, това да си собственик на зависима медия е изключително богатство, ако така мога да кажа. Какво става в независимите медии? Там едни хора с микрофони, все едно сме 20 век, тичат и бутат микрофоните на разни хора, ровят се в някакви документи и защо отделят толкова много време и толкова много енергия, за да докажат истината. Това е глупост. В днешно време да се говори за истината е много странно. И получаваме абсолютно всичко на една флашка, цялата информация и просто я пускаме в ефир. Това е нашия ангажимент, срещу който получаваме регулярно много добри пари. Получавам незаменими неща, като много свободно време, коли, яхти. Някой возил ли се на президентска яхта с президент? Нещо изключително. Аз лично съм го правил стотици пъти и е много хубаво. В началото имах морска болест и повръщах черния хайвер и трябваше да го гълтам обратно. Сега нямам такива проблеми, чувствам се много добре. Гледам морето и така някакси морска звезда, ако види. Всичко това прави живота много по-красив. Да. Някои хора ме наричат лъжец или това, което правиш, не е хубаво. Други ми казват да пукнеш мръсен, гаден, продажен смръдлив. Да се задавиш от гносотията, която бълваш подъл мръсен чиновнико. Или защо не си завреш тая флашка в прост. Но в крайна сметка да, съгласен съм с всички хора, че може и така да се погледне на мен. Но аз съм готов да преглътна тези обиди, защото в крайна сметка дори да съм лайнар, аз съм богат лайнар. На края на годината, когато се съберем с колегите, които така и така нямат много работа и се търсим около 2-3 дни, защото някой е в Алпите, някой е на някакъв остров и така нататък, се събираме за да разпределим бюджета от годината, годишния бюджет и се чувствам като Пабло Ескобар. Сядам на една маса и има разхвърлени пари. Аз купувам 2 пакета ластици и започвам да опаковам парите, да ги завързвам с ластиците и да раздавам. И това е едно невероятно усещане. Ако имах независима медия, щях да имам от цялата тази картинка само ластиците. Може би и маса нямаше да може да имам. Какво правят в независимите медии на края на годината? Събират се за летучка. Много е тъжно това, нали, да се събираш за летучка. Ние тук се чувстваме абсолютно добре. Имаме достатъчно време да се занимаваме с важните неща. Да правиме кастинги за синоптички, за млади хубави момичета. Не мога да разбера всички тези хора, които кряскат медиите, трябва да са независими, медиите трябва да са независими. Тези хора, освен че очевидно имат някакви психически проблеми, те и физически са мръсни. Защото не знам дали някой е влизал в редакцията на независима медия. Там чистачка няма, за да не потиска журналистите с високата си заплата. Плюс това, там трябва да си сложиш калцуни не за да не цапаш пода, ами той да не те нацапа теб, да не се покачи някакъв боклук по кракът и да влезе в устата ти и да се заразиш от някаква ужасна болест. Там навсякъде има фасове, празни бутилки от водка, скъсани дипломи по журналистика, често отцапани с кръв и малки парченца разпръснат мозък. И за какво е всичкото това? Заради истината, заради правдата. Това са глупости. Вижте, тук всичко свети, чистичко е, всичко е ново, а всичко е много скъпо. Да, може би всичките мои приятели, а те, уверявам ви, не съм малко, сигурно си казват, той е лайнар. Но
всички ме уважават и всички знаят, че аз съм богат лайнар.